Ми стана един добър мач за нас. Поздравявам футболистите за себераздаването, за волята за победа, за желанието, което не спряха 90 минути. И това ни помогна да постигнем един така добър резултат, да зарадваме и нашата публика с голове. И вече гледам другия мач, мисля за другия мач. Господин Митов, освен на така изразителния резултат, можем да акцентираме и върху включването на юношите. Доволен ли сте? Да, доволен съм от всичките юноши. Аз го казах преди малко пред Диема Спорт, че аз съм израснал в този клуб и естествено да искам да играят юноши. Но даром няма да даваме на никой. И няма как да ми влияят за юношите, че влизат, когато мисля, че са готови, когато трябва. Така първо помагаме и на тях, не? Помагаме на отбора. Доволен съм днес от всичките хора, които бяха на терена. И от включването на Найденов и Боримиров, от Стаси Иванов, от Краев също е наш юнош. Нали? Краев е израснал, тук го познавам много добре. Първият път го взех на 16 години в мъжкия отбор Краев в Австрия. Но всичко трябва с труд и да го показват на терена, само на терена. Защото и хората ще го виждат това и така и за тях те ще растат нагоре, за да отидат и след Левски голям клуб и да отидат и да играят в много голям клуб в Европа. Така ги виждам аз нещата. Господин Митов, преди два дни само казвате тук, че не се заблуждавате от резултата 4-0 между Мотив и Догоре. Сега този резултат заблуждава. Станаха хубави неща, които се получиха, които ги тренираме, но имаме много работа. Много работа. За да виждаме Левски, който аз искам и моите колеги да го виждаме и който нашата публика иска да видя такъв Левски. Имаме доста работа. Няма как да ме заблуди 5-0 резултата. Да, аз имам два въпроса. Първият е, ще се наложи ли да, така, да приземявате по-младите футболисти след този мач преди следващия? Си приземявам всяка тренировка, няма и как. Другия въпрос е свързан с Краев, понеже вие казахте, че на 16 години го взехте на лагер в Австрия. Колко променен го намерихте сега, когато се върнахте в тези? Мисля, освен на ръст и на килограми, защото е доста различен. Доста. Той може, за мен може много повече. Футболист, който може да играе на 2-3 позиции в средата. Като почнеш от, както иска да кажете, дефанзивен халф, зад нападател, има уникалното чувство, нюха за гола. За мен там той може да играе в тези три позиции. С годините, преди години, играеше на позиция, която аз не го виждам там да играе. И има много, както се казва, хляб в него. Трудолюбив човек, живее свободно и мисля, че той ще расте много. Споменахте, че вече мислите за следващия матч. Способен ли е Левски да победи Лудогорец и каква ще бъде тактиката ни срещу Разпечен? Тактиката няма как да ви я кажа, но за естествено, че Левски е способен да победи всеки отбор и това го говоря на футболистите и те трябва да мислят по този начин, защото Левския клуб въобще не трябва да се коментира това, независимо с кой отбор играе. Никога не може да има някаква нотка на страх или няма шанс това да стане.